Здравейте, приятели! Удоволствие за нас е да ви представим новата тайнствена прежда с мъхеста текстура и с нежно галещо окото ламе. Плетивата носят топлина и комфорт, който заслужавате. Останете с нас и разберете повече за преждата с нежен, луксозен, бляскав характер. Намирам се в магазин за прежди на фирма Александър ЕООД. Държа в ръцете си страхотно бижу. Преждата My Yarn. Това, което ви принадлежи. Едно кълбо е общо 50 грама и е 190 метра. Съставът е следният: 19% вълна, 18% ламе, 45% акрил и 18% полиамид. Насочвам прожекторите към пухкавата и обемна нишка, която освен качество, придава и стил на проектите ви, с които няма как да останете незабелязани. Преждата е част от новата колекция Есен-зима за 2024-2025 година на фирма Александър ЕООД. В видеото споделяме само част от цветовете, които предлагаме. А вие вече убедихте ли се в пухкавостта и обема на нишката? А знаете ли за какво е подходяща? Подходяща е за направата на меки шапки, шалове и ръкавички, елегантни блузи, наметки, топли пуловери, декорация и какво ли още не. Когато творим с прежда My Yarn, блестим, бримки броим и нежни плетива в ръцете си държим. При нас ще откриете изгодни прежди на достъпни цени на едро и дребно. Ще се радваме да ни посетите и онлайн alexanderyarn.com. Очакваме ви!